камерата. Ето така. Това е Валентин Леков. Тук има още поклонници на идеала Кунино, самоделно училище. Не ти абстракции, разбира се. Намери време да говориш. Ето една работа. Ето и темината. Така. Ще правим на Любчо, ще правим една изложба по есента. Добре. Тук още любители няма. По принцип, ето господин Павлов. Къде е Зума? Зума къде е? Не, Зум има ли? има, ама не. Ето го господин Минко Павлов Георгиев, заслужил учител от Каменовелното училище в Кунино. Госпожа Хризова, не. Ето една творба. Доктор Шарков, заместник на културата, госпожа Комова.